Пера си. Пускаш бе майка ти тебе. Дей не си млъкнал. От какво дойде не си млъкнал? Загубих някакво тъпо предизвикателство. Ето твоята цел живот провал, нищо не Знаеш какво трябва да правим? Трябва да правим песен. За това, че звучи ужасно. Има една малка подробност обаче. Кога ще станеш? Па трябва и вие да правите. Не, как се ни въвлекал в това, мама те гледа по бук? Няма шанс, брат. Не съм убийца, вашите затова не те обичат. Абе, я бегай от тука. Като путка в чатове се обяснява, ще иска ни реди тримата. След нас лицето й е толкова бяло да не е паднала през зимата. Толкова яко и го бутахме направо и сменихме климата. Толкова много деца у нея не мога ги събере в градината. Ока ми диша във всеки ми стих. Не съм от елита, но влизам им фит. Мъка и гняв, това ми е бита. Режа с рими, не ми трябва бритва. Нашият стил, директно главата. Говорим с куршуми, не с думи от злато. Улица в кръв, респекта е свято. Тук се ражда войник, но не става случайно. Правиш се голям джентълмен, после пак ще си делите сметката. Така ме лише твоята кът ми духа, каже и на тази да си ползва четката. Като и се карам на тая курва, като кучище си влиза в клетката. Толкова носна е тая курва, че всички викат салфетката. Чувствам като вкъщи, твоята кучка ме видя и започна да се мърти. Защото един стен не съм издигал с телефона, много жалко заради мене и сложи силикона. Искаш от грамажа, извади парите. Ние сме та порода, бачкаме едно като спити. С матки то живот не може да си го позволите. Ще ви биеме, ще открадна ми колите. 2 крушета, после кика в ребрата. Така става като ти порщеба в ушака. Моя една дигнатка твоята месечна заплата. За да си изплатиш дълга, ще ти го сложа на жената. Че какво бе, добре стана бе? Абе бегай от тука, бе! Ти се е пачкал хитова.